ми направихте с двата озона. Това нещо за вас разрешено ли е? Има ли доказателства и защо го практикувате? Вижте сега. За това нещо сме вече говорили. Какво наговорихме? Просто да се вземат едни такива пари на едни хора и така. Това е за това ли е? Защото аз... имат никакви пари. Тези пари, които вие платихте, това са нещата, които струват в лабораторията. Аз на вас ви направих отстъпка за всички тези неща. Каква отстъпка? Направих отстъпка. Още ама за какво? За някаква... За нещо, което нямаше нищо ли? Какво? Да. За какво ми направихте тази отстъпка? За процедурите, които получихте. Аз... бяхте с баща си в кабинета. Аз ви... В кабинета, който бях, вие сгубихме една машина, той ви помогна, сгубихме една машина, но говоря за тази сот-терапия, която вие практикувате. Това ме интересува. Това никъде не е... Разтърсил съм се навсякъде, много форуми, никъде... Да се търсите, Никъде в нито една организация, дори на онкоболните го няма това нещо като терапия. Има го. Коя е тази организация? Защото сега и в тази организация, която писах... Махнете телефона, казвам. Защо да го махна телефона? На публично място съм в момента. Добре, тогава няма да получите някаква информация от мен. Аз вече ви обясних. Ама аз знам, че няма да получа, защото и вие знаете. Каквото искате, правете. Вижте сега. И вие знаете, че тази терапия, която е страшно скъпа и хора, които са тръгнали да си търсят... Това не е така. Тази терапия е много ефтина за вас. Да, разбирам ви, че е ефтина, но за тези, които страдат да дадат по 2000 евро за една такава терапия, малко не е. Това не е така. Не е така. Да, разбирам ви напълно. Нормално е да мислите като бизнесмен. Аз не съм бизнесмен, аз съм лекар. Оставете, вие в момента ме... Нищо не ви правя, просто седа на публично място, искам да питам вашето... Да. Затова ви питам. Сега разбирам защо са ви изгонили от кабинета, са ви изгонили. От кой кабинет са ме изгонили? Ами, ако попитате, още когато ми сложиха тази терапия, управителката, и тя каза, че това е фалшива терапия, но защото ми я пратихте по почтата, имаше вътре една люспа някаква, дето казахте, че е било това кристала. Просто е една измама, която я знаете и в цяла Европа го има, дори и в Щатите това е разубедено. Да, видях какви статии пишат за тях, видях колко се използва.